И ще ме вика, абе тия дали носят майтапите? Бе вика, майтап дали носят, не знам, ама куфери носят. И вика на един, аз ги запознавам вече, и она му вика, абе, другаро, може ли един въпрос? И он като граждани, може ли ти, абе, не се ли задава? И вика, случайно да се бе. Ама то умре от срам. За малко си спозна и куфери всичко. А на шема не беше срам. И Танчо, Кайто, в културите, на паниме. Праскови си на паниме. В културите, защото нито чанта имаше. Не, нега бега, когато ни се спокоят. А после в гара, в Крест, в Градено, изнасяме пак концерт. И сега на шема, да напиша обиди, или шанса ми беше, се припека. Нямаше нито книга и тогава шанс и даде Куприна. Всеки те оправа, никой вика не ти казва. А втория, съвсем наскоро, това е действителен случай. Жени се едно наше комшийско момченце и отиват в брак, за да вадат медицински. За сключване на граждански брак. А велика случай, ти какво вика качество харесваш вика в твоя бъдещ съпруг? Ами вика много е труден любит. И нощно време работи вика и с двете ръце. Ами, какво време да питате и него? Ами ти ли? Ама аз вика, най-много харесвам вика, тая черта на жената, дето и дели вика задника на две. Леко национален играч по футбол, да го гледаме на национален стадион. Целият отбор да е от Сибитвили. Дай Боже.